Задра и къпра и какво става, хора. Аз съм връб, няма храничката, малко да имам. Мисля малко да обръсна цвете. Пшеничка се зад. Оп, се нахраня. Аре, любете са там нещо правите. Оп, ето ги бебета. Тая кода не е само. Добре. Кравичките. Оп, любете се, искам любов и това ставите. Това правя в този свят. Също имам писати в Twitch, там в X, в Instagram. Първите животни, които бяха част от нашата фермичка. Чакайте, хора, не забравяй да ви покажа така малко скринчето. Пишете дали е хубаво, дали е кефи. Мен малко ме е кефи, не ми харесва.